Преминаваме към гласуване на първото от трите решения, а именно решение за избиране на министър-председател на Република България. Народното събрание на основание член 84, точка 6 и член 108 от Конституцията на Република България и във връзка с указ номер 166 на президента на Република България от 1 юли 2024 година реши. Избира Росен Димитров Желязков за министър-председател на Република България. Моля режим на гласуване. Успяхте ли да гласувате? Изчаквам ви. Установете гласуването, обявете резултата. Гласували 238, за 98, против 138, въздържали се 2. Предложението не е прието. Решението за избиране на министър-председател не е прието. Има ли процедура за прегласуване? Не виждам. Уважаеми колеги, с това е изчерпана конституционната процедура във връзка с указа на президента за избор на министър-председател, предвид на което следващите две решения не следва да се гласуват. С това дневния ред за днешното заседание е изчерпан, предвид на което го закривам. Следващото редовно пленарно заседание е утре от 9 часа при обявения при приетата програма. Предадохме ви повече от 3 часа и 20 минути директно дебатът по предложената структура и състав на Министерския съвет от излъченият кандидат за министър-председател Росен Желязков от парламентарната група на ГЕРБ СДС. Стигна се и до гласуване от 238 гласували за проекто кабинета Желязков, 98 против 138 и 2 въздържали се. Така този проектосъстав на Министерския съвет не беше приет.